Много дълъг мониторинг правиме от 1 май до 18 юни. Естествено темпото се забави, но това не ни пречи да продължаваме с нашите анализи. Както виждате, тук сме направили няколко купчини от различни квартали, всичко, което сме събирали, описано от нашите тайни клиенти. И ще започнем от най-голямата купчина, която ще разгледаме на по-бързо. По съвети на наши редовни читатели, ние ще направим по-кратка презентация. Започваме с адреси в квартал Геомилев. 10 май, ProMarket, е леко скъсано, ние ги вадим едно към едно, както са намерени в пощенските кутии. Това са от различни адреси, промоции на ProMarket. Тук попадаме на нещо, ние всъщност гледаме дефектите, показвам ви една в друга в пощенска кутия. Често се натъкваме на това, няма да изпадаме в подробности. Още един адрес от квартал Геомилев, самостоятелно е тук. Между впрочем, ProMarket сравнително добре се обслужва и доставя. Езикова школа Британика, пак Геомилев. T-Market с ново име, Твоят маркет, анонсиращата брошура, която казва, че вече няма да са T-Market, а ще са Твоят T-Market. Всъщност тая брошура не е била намерена в пощенска кутия, въпреки че се води Геомилев. Тя е била взета от магазина, там където се раздава на клиентите, където могат да се вземат. Самата брошура не е била намерена, разнасена в квартала. Може би това е било решение на самата търговска верига Твоят маркет. Тази брошура само в магазините да се взима, да не се раздава. Виждате няколко странички. 8. Продължаваме. Всъщност тези са наред. Тук виждаме доста добре сгънати стовки, пъхнати в малка пощенска кутия на адрес на улица Видице. Или са заедно. Така. Тук се зачитам, защото с малки букви нашите тайни клиенти си описват някои неща. Тази брошура на Practice, брошурка, е била намерена само в една единствена пощенска кутия. И е леко разкъсана, защото е била сгъната и трудно се изважда. С нея от същия адрес извадена доста дебела брошура на Фантастико с повече страници. Знаете, Фантастико по-рядко пуска такава. Това е месечната брошура, доста страници. Между другото, хартията е малко по-плътна. Фантастико се разпространява изначално солово, самостоятелно. Ето, попадаме на нещо по-голямо. Коопериран безадресен мейлинг с 3 брошури. Едната е всъщност водещата, в която са пъхнати всички останали. Искам само да обърна внимание, че са пъхнати в никаква лицева част. Това е гърба на брошурата. Аз се познавам, че е на Пикадили, но няма видима страна. Трябва да се отвори и да се разгледа. 4 различни рекламни материала. Пикадили, доста дебела брошура, бих казал списание на дебела хартия. Доста голям брой страници. Скъпо изпълнение, дано има възвръщаемост за клиента. Юск се чете, аз дълго време го чета Джиск, но Юск. Това е датска фирма за обзавеждане за дома. Също доста солиден, дебел каталог за наближаващото лято. И 2 малки брошурки. Това е Cash Money. Заеми.biz. Финансови услуги се рекламират. И Теразит. Продуктова реклама. Имаше миналия мониторинг. Това говорихме, че това е интересен казус за продуктов маркетинг.
Продължавайки нататък, попадаме също на един коопериран, може би е същия, на адрес, да, в същия район. Адрес различен от предходния, но същия коопериран мейлинг, съвсем набързо, виждате същите нещата. Сгъването е по по-различен начин. Някакви забележки да видим има ли от тайния клиент. Не, няма. Тук сгъвката на Пикадили обаче е по по-правилния начин. Пикадили е бенефициент в този коопериран мейлинг, защото е начално място и винаги се забелязва. Да го допъхнатите вътре листовки са губещи в мейлинга, защото не остават видими. Между другото, в този коопериран мейлинг, заедно с него сме намерили и брошурата на Британик. Възможно да не е било в същия коопериран мейлинг, а просто да е попаднало в същата пощенска кутия. Попадаме на нещо интересно. Платан, мебелна къща, 4 броя заедно сгънати, получени по този начин, в една пощенска кутия, пак на адрес в Геомилев, сгънати пак по неправилния начин, трябва да се отвори, за да се види кой е клиент. Тези рекламни материали не са стигнали до клиента. Фантастико, традиция. Тази брошура се разпраща всяка седмица, тази от 14 до 20 май. Интересна забележка в Геомилев, в кооперация с ограда и двор. Брошурите се закачат и са намирани от нашия таен клиент на закачение на оградата. Цялото тесте заедно, хората да си дръпват оттам, въпреки че блокът и входът, в който е оставена, има пощенски кутии. Самостоятелен теразит. 3 бройки заедно са намерени, оставени на адрес на съпътнати в пощенска кутия. Негативен резултат. Така, всъщност те са били заедно и са оставени на портиер, на адрес с портиер в този нахвърлян вид. Още една листовка на Фантастико, тази е същата, на друг адрес обаче. Отново ProMarket. ProMarket между другото прави доста често промоции. Всъщност всяка седмица. И се разпространява от собствени куриери. Това, както виждате, е вид коопериран мейлинг, заедно са намерени. Пак в Геомилев. Виждате колко е дебел Мусю бриколаж като брошура. И с тази вложка сгънати на 4. Много трудно е било на нашия клиент да си го извади от пощенската кутия. Това е цялото тесте. И има опасност от разкъсване, намачкване. Идва да покаже колко са неудобни пощенските кутии тип процеп, в които няма достатъчно място. Kaufland. Често се натъкваме на проблеми с разпространението на Kaufland в квартал Геомилев. Започваме с опакоти, че брошурата е сгъната на опаки, няма видима страна, челна позиция. 2 броя са били пъхнати заедно в една пощенска кутия. Отново в стила на следващите почти месец и половина вече промоции, воюване с Carrefour, 3000 артикула на трайно намалени цени, същия формат, вестникарска хартия, вестникарски формат, 4 страници. Куриера обаче пуска по няколко в пощенските кутии. Това продължава, въпреки че контролната система на Carrefour на Kaufland не би трябвало да спуска. Още един такъв пакет от същата дата, от същата брошура, отново на опак изгънат. Опа, доста обемно. Тук не са само 2 със сигурност. Пак Геомилев, 5 броя е избрал нашия таен клиент. Да, толкова са. Значи куриера в Геомилев просто се отървава доста бързо от вестника на Kaufland.